Здравейте, приятели! Ще изчакам 5 минути да се свържат повече хора. Това е дебатът между мен и Павел Серафимов. След малко ще направим опит да се свържим с него. Надяваме се той да откликне. Изчаквам още хора да се включат и ще започнем дебата. Ще направим опит да се свържим с Павел Серафимов по телефона, по месенджера. Доколкото виждам, той ме е блокирал на страницата ми, но все пак ще направим. Така. Сега. След една минута започваме дебата и правим опит да се свържим с Павел Серафимов. Още един етаж остана. Да видим дали историкът Павел Серафимов, който сам предложи дебата, ще удържи на думата си и ще участва в дебат именно върху неговите тези. Става въпрос за дебат, който ще е именно върху два от източниците, които Павел Серафимов използва като мантра. Това са картата на Свети Иероним и хрониките на Йоан Никийски. Ако Павел Серафимов не се свържи, не отговори на обажданията ми, казах, че ще взема надуваема кукла, но сметнах, че едно розово магаренце също ще свърши работа, защото не мога да дебатирам сам, трябва да имам опонент. Сега ще направя опита да се свържа с Павел Серафимов. Само момент, доколкото виждам, той ме е блокирал на страницата. Затова ще вляза в личния си профил и ще се опитам да се свържа с него. Така. Павел Серафимов. Блокирал ми и профил. Сега ще ме заопитам на другия му профил. Сериозно ли ме е блокирал профил този човек? Ето, вижте. Само секунда да обърна камерата. Ето с Павел Серафимов. Имам само един от двата му профила. Така, само да видя дали ще успея. Аз по принцип... ето тук съм го отбелязал. Ето го. Ето го. Спароток. Само че... как да се свържим с него? След като той няма месенджера. Спрял се е месенджера. Спрял си е месенджера Павел Серафимов. Павел Серафимов си е спрял месенджера, който до вчера беше активен. Сега ще ви покажа, че наистина беше активен. Защото сега ще ви покажа съобщенията, които аз съм му изпращал. Така и виждате, This person is unavailable on messenger. Значи този човек... не знам от с какво точно съм го оплашил толкова много, че чак си е спрял месенджера. Спрял си е месенджера. Защото, както виждате, вчера, не, т.е. в неделя съм направил опит да му напиша съобщение, написал съм го, то се е изпратило, бил е available този профил и сега е unavailable. Сега ще се опитаме, т.е. недостъпно, нали, който не знае английски, ще опитаме на другия профил да се свържим. Там има месенджер. Там не е предвидил, господин Серафимов не е предвидил, че ще му звънна. И на този профил, само че... какво става тука? Не мога да му звънна ли? Не, ще се опитам. Ето, звъня. Something went wrong. Така, какво става тука?
А този човек... Този човек си е спрял месенджера на двата профила. А на този профил в момента не мога да му се обадя. Виж да ти опитвам, нали, натискам иконката. И да видим... Не, something went wrong. Това е голям страх според мен. Защо Павел Серафимов така подходи и си спря си профилите и двата месенджера си ги спря. Единият месенджер е изцяло спрян, а другият месенджер не мога да му се обадя. Ето, ще се опитам още един път. Да, но... Try Messenger for Windows. Я да видим по този начин дали ще стане. Не. Господин Павел Серафимов, да видим дали ще разреши да му... Не, това трябва да свалям цяла апликация. Господин Павел Серафимов, аз не мога да ви се обадя явно. Няма, виждате. Виждате, опитвам се. А на другия профил изцяло си е спрял месенджера. Павел Серафимов, виждате, unavailable. Но той не ме е блокирал. Той само се е спрял месенджера. Вижте сега, че не ме е блокирал. Има си го профила. Съществува си. Пуска си публикации от него. Спароток. Няма да ви казвам след малко какво означава спароток. Добре. След като видяхме, че няма как да се свържим с Серафимов. Няма наистина как да се свържим, защото something went wrong. Нещо така... Какво ще репортвам? Няма какво да репортвам. След като Павел Серафимов избяга. Няма да видим някакъв начин. Няма ли се пак да се опитам да се свържа? Някой, ако му има телефона на Павел Серафимов, да го напише долу в коментарите. За да се опитам да се свържа поне по телефона. Е, това е бягство. Сега... Обръщам камерата, за да можем да си говорим по темата. Така. Приятели, както стана ясно, господин Павел Серафимов избяга от дебата, който сам предложи. След малко ще ви покажа, че наистина сам го предложи този дебат. Всичко започна от там, след като аз написах няколко исторически статии на моята страница. Получих множество коментари, в които се цитираше точно Павел Серафимов. Затова аз погледнах неговите писания и установих, че най-меко казано, той не тълкува правилно изворите, които използва, а доста по-силно казано, сега всеки ще избере на коя от двете версии да вярва, доста по-силно казано, което е само според мен, никой не натоварвам с моето мнение. Според мен, господин Спароток умишлено манипулира публиката. А вчера се натъкнах на една публикация, която твърди, написана от историк, че Павел Серафимов въобще не е автор и на публикациите, които публикува в книгите си, а истинският автор бил, според тази публикация, Пламен Пасков. Целта на тази, според мен, тази подмяна на автора е това, че Пламен Пасков е русофил и тъй като тази теория, която изповядват Спаротока, с Павел Серафимов, който сам се нарича Спароток, тази теория по принцип се тиражира като антируска, но всъщност ще ви обясня, че е точно обратното. Защото тракедонизма и македонизма са доста сходни теории, които подкрепят една друга се подкрепят. Защото и двете теории твърдят, че автохтонните народи на Балканския полуостров са се запазили, т.е. ние сме траки, а те са били, трябва да са македони. Нали, въпреки, че в днешната Северна Македония е била държавата Пеония, която е съставена от илиро-тракийско племе Пеони, което си има и собствен език.
А в Южна Македония са така наречените древни Македония. Но тук говорим за преди падането на древна Македония под римска власт и превръщането и в провинция Македония, както и в последствие след 1-2 века, завладяването на Тракия и превръщането на Тракия в провинция Тракия. Сега няма да се отклонявам, ще говорим конкретно за двете, според мен, манипулации, с които Спартока, бих казал, облъчва читателите си, ако въобще са негови писанията, както казах. Така, видео мога да се присъедини само Павел Серафимов. Това е дебат между мен и Павел Серафимов. Който иска дебат, може да ми го предложи и ще го осъществим. Целта на този дебат беше да се изясни дали се тиражират фалшиви доказателства. Започваме от хрониката на Йоан Никийски. В хрониката на Йоан Никийски сега ще ви я покажа оригиналната хроника, която се пази в Лондонската библиотека, мисля, че. Сега секунда. Така, обръщам камерата, за да мога да си говорим с конкретни факти. Сега, това е хрониката на Йоан Никийски на английски език. Ето. The Chronicle of John Bishop of Nikio. И веднага отиваме към фразата, която се тиражира от въпросния Павел Серафимов. Така. Обръщаме го, превеждаме го на български, за да ви е по-лесно. Сега, става въпрос за точно за това изречение. Това. Генерал Кирил се оттеглил в града на име Одис и останал там, докато Виталиан се оттеглил в провинция България. Сега, обръщам пак, за да си говорим точно за това и след малко пак ще обърна камерата. Това изречение се тълкува от Павел Серафимов, че Мизия и България са едно и също. И то в хрониките на Йоан Никийски, когато са писани, т.е. векове преди Аспаров да дойде тук. Т.е. той тълкува, че мизите, които са тракийско племе, са българи. Поради това изречение. Но изпуска цялата история, която се говори в това изречение. Става въпрос за Виталиан. Виталиан е племенник на бившия константинополски патриарх и след идването на императора Анастасий, който сваля предния Македония, мисля, че се казваше предния император, той променя схизмата и назначава нов константинополски патриарх, което предизвиква големи бунтове в Източната Римска империя и в Византия, както е позната само на нас. Винаги във всички писания Византия е писана като Източната Римска империя. Виталиан започва тези въстания, като използва основно кутригори, които са точно потомците на кобратовите българи. Това е едно от разклоненията българи, които Кобрат успява да обедини в Стара Велика България. Даже има доста доказателства за наличието на тези племена, които са живяли до река Дон. Но към края на 5 век те влизат във война с готите и се изтеглят на запад, близо до Малка Скития, която е провинция на Източната Римска империя. Тук трябва да се отчете важният факт, че провинция Мизия към 3 век, мисля, че веднага след приемането на християнството, значи 4 век, е преразделена на две отделни провинции, Мизия и Малка Скития.
Малка Скития. Малка Скития е реално Добруджа. Така се нарича в античността Добруджа. Въпросното изречение се говори точно за това, че Одис, градът Одис, това е Одесус, град Варна, където след като император Анастаси е изпратил генерал Кирил да се справи с въстанията на Виталиан, но след неговите неубедителни постижения срещу Виталиан, той се оттегля в град Варна, т.е. в Одесус, Виталиан, бунтовникът Виталиан, се оттегля в Малка Скития. По грешката, която тук е тиражирана и тълкувана превратно според мен, е това, че Виталиан използва главно кутригори, които са българи и които са известни на Римската империя още от края на 5 век, когато успяват да обсъдят даже Константинопол. В писанията се говори, че кутригорите и утигорите, това са две от разклоненията на българите, които Кубрат обединява, са всъщност ути и кутри, защото гури означава народ. Като Виталиан, тук говорим, че Виталиан се е оттеглил в провинция България. Генерал Кирил се е оттеглил в Варна. Сега ще ви покажа на картата, само секунда, къде се намира Мизия и къде се намира Малка Скития. Само една секунда, така се е приготвил. Така, заповядайте. Ето. Айде, обръщай се. Така, обърна се. Ето. Виждате къде е Мизия и къде е Малка Скития и къде е Одесус. Одесус е Варна, където се е оттеглил генерал Кирил, и с Малка Скития, където се е оттеглил Виталиан. Впоследствие, същото, което е и описано в хрониките на Йоан Никийски, е, че генерал Кирил бива предаден, след като Виталиан подкупва стражата на град Варна, т.е. Одесус, и успява да го залови и да го уби. И след това е обявен за враг номер едно от император Анастасий, който изпраща една огромна армия за да се справи с Виталиан. Но това е вече последствие на тази история. Ние се концентрираме върху това, коя е така наречената провинция България. Тъй като в Малка Скития, към този момент, преди този момент е имало множество готски нападения на готите срещу византийските земи. Тогава кутригорите влизат в война с готите и успяват да ги изтласкат. И се заселват в Малка Мизия. Голяма част от тях се заселват в Малка Мизия, откъдето Виталиан черпи своята армия в бунтовите си срещу император Анастасий. Тоест, абсолютно превратно е тълкувано, че Мизия и България са едно и също. Това говори за изключително изваждане от контекста на определени фрази, които ви се тиражират до безкрай, докато ви се напълни главата с една теория, която всъщност е антибългарска, и ще ви обясня после защо е толкова антибългарска тази теория. Защото ако ние приемем тази теория, трябва да изоставим и македонската кауза. Защото ако ние приемем тази теория за вярна, означава, че трябва да приемем и тяхната за вярна, че реално и те са също автохтонен народ, т.е. потомци на древните македони. Въпреки че македоните, както казах, са живели в Южна Македония, а в Северна Македония са живели пеони, които са илиро-тракийско племе, но въпреки това подкрепя изцяло тезата на така наречените македонисти и изключително антибългарска теза. Ако би позволите да прехвърля към следващия етап на диспута, който трябваше да водя не с играчката на моята дъщеря, розовото магаренце, което аз си купих през лятото, а с
историкът Павел Серафимов, който, както видяхте преди малко и който пак ще направя в момента опит, да не би случайно да се е включил месенджера. Как е възможно, аз това не мога да повярвам? Разбирам да каже, нали, да ни дигне, обаче да се изключи. Вижте, опитвам се да се свържа, дано. Лотинг. За малко. Жалко. Фалстарт. Айде, още един път ще се опитам. Вижте ми къде, опитвам се, натискам. Не ста. Сега да опитаме с другия профил на Павел Серафимов. Дано да стане Павел, и ще опитаме и после с страницата ми. Така, Павел Серафимов, ето профилът му на Павел Серафимов, натискам го и се моля да успея да се свържа с него. Така, господин Серафимов, ето влизаме в месенджера, отваряме изцяло месенджера, да можем да имаме всички. Така, опитваме, натискаме копчето за свързване и айде да видим, дано е фал старт. Айде пак ще опитаме още един път. Айде, господин Серафимов, моля ви, пуснете си месенджера. Бива ли такива неща? Вие сте историк, вие сте учен. А да предложите дебати, да си спрете месенджера, това е малко повече, отколкото мога да поема. Ето, ще направим още няколко опита до края на дебата. Дано, господин Серафимов, да изпълни собственото си предложение, както казвам, аз не съм предлагал дебат на господин Серафимов. Той сам влезе под моята публикация, която оборваше неговите тези и написа, че ми предлага дебат. Аз му предложих дебата да е на 22 април. Бяхме намерили независим домакин. Единственото мое условие беше това дебатът да е наживо, защото аз не желая да бъде после монтиран. Знаем техници, няма да казвам моите съмнения, защото не е доказано, нали, че няма да се яви. Да, наистина няма да се яви. Даже си е спрял месенджера. Това е... Нямам думи. Господин учен, как може да си спрете месенджера? Вие сам ми предложихте да дебатираме. Аз написах статия. Не беше срещу вас. Впоследствие, вместо да влезе в научен диспут с мен, да ме обори като учен, да ме направи на 200 стотинки, защото той е учен, пише книги. Аз съм любител на историята, юрист по образование, не съм историк по образование, любител съм на историята от 5 годишен, но не се считам за достатъчно подготвен да пиша книги. Но тъй като той е достатъчно подготвен да пише книги, би трябвало да успее да си ги защити. Защото когато пишеш художествена литература, не е нужно да я защитаваш. Но когато пишеш наука, или поне представяш пред публиката като наука, трябва да излезеш да защитиш тези си. Особено когато сам си предложил този дебат. Извинявам се за отклонението. Емоционалното ми отклонение. Сега ще се концентрираме върху картата на Свети Йероним, която също е представена според мен изключително манипулативно, защото ето пак още един път ще направя опит. Дано, за всяко добро същество. Айде, господин Серафимов, пуснете си месенджера. Жалко. Добре, какво става? Аз сега сигурен съм, обзалагам се, даже отивам да пусна тото, ако той ни каже, че има обък в Фейсбука. Аз това се убеден съм, защото преди 25 дена му писах съобщения в месенджера, които той все още не е отворил. И тогава обясняваше, че имал някакъв бък в Фейсбука. Бък в Фейсбука му няма, защото той всеки ден, всеки час публикува статии в собствения си профил. Но имал бък точно за моя месенджер. Явно съм прокълнат от някой, да не мога да се свържа с светилото на науката Павел Серафимов. Така, да се върнем върху картата на Свети Йероним. Да ви покажа колко манипулативно е изнесена тя
в писанията на Павел Серафимов. Заповядайте. Това е картата, която Павел Серафимов ви представя. А това е цялата карта, която е на Свети Ироним. Ето, вижте колко по-голяма е тя от това. Сега ще се концентрираме точно върху това, което той говори. Ето, това е надписа, за което говори той. Виждате отгоре написана Тракия и това Моезия Булгария. Но това е също манипулация. И ще ви обясня защо. Защото тази карта не е оригиналната на Свети Ироним. Тази карта е от 12 век и е намерена в едно абатство в Швейцария, което е един препис. И освен на Мизия, която е написано Мизия, която днес е България, на Панония е написано Панония, която днес е Унгария. Унгария не е съществувала по времето на Свети Ироним. Маджарите, походите на маджарите са много векове след кончината на Свети Ироним. И няма как Свети Ироним да е написал Чипанония, която днес вече е Унгария. Затова това е една поправка направена и е актуализирана въпросната карта, защото към 12 век, т.е. те има два преписа и се спорим дали става въпрос за преписа от 9 век или в преписа от 12 век, който е от Франция, а пък този препис от 9 век е от едно абатство в Швейцария. Спори се кой от двата преписа е в момента, който ви представям и който, както виждате, в публикацията на Павел Серафимов е изрязан до неузнаваемост, но аз ви го показвам целият препис на картата на Свети Ироним. И тази актуализация е направена, защото към 9 или 12 век, когато са тези преписи, Мизия не съществува. Съществува България. Затова е написано, че Мизия хец е Булгария. Даже не пише България, защото е вулгаризиран топоним. Сега, след като обсъдихме тези два основни аспекта, които са основополагащ камък на теорията на Павел Серафимов, но както ви казах, от вчера, след като прочетох една публикация на един историк, който аз знам и който знам, че е идеологически обвързан с истината в историята, а не с проповядването на определени теории, които са благоприятни за някои или за други, е написал, че всъщност Павел Серафимов не бил автора на тези публикации и затова той не се е явявал в студия, затова не се е явявал на дебати. А всъщност Пламен Пасков е бил авторът на тези публикации, на което аз съм склонен да вярвам, но не знам дали истина и не го твърдя, но ще бъде обект на разследването от нашата медия юстиция и ви обещавам, че ще достигнем до истината, както винаги. Аз съм склонен да вярвам на това твърдение, че Пламен Пасков всъщност е авторът на тези писания и причината, поради която той не излиза с името си, е това, че всъщност с тази теория трябва да бъдат натровени и хора, които не харесват Русия, а той е един изключителен русофил, да не казвам повече от това. Аз лично го познавах едно време, докато не вляхме в дълбок идеологически спор, когато го питах, вие ли ще поемете отговорност за жертвите по време на ковида, когато той обясняваше, че бил леко грипче и като обясняваше, вариш учебници от 60-та година за коронавирусите, без да обяснява, че коронавирусите са една група вируси, а не COVID, SARS-CoV-2. Така че още тогава аз влязах в дълбок идеологически спор и тогава той ми написа с Богом и ме блокира. Нали, много гадно ми стана. Но аз съм склонен да вярвам на това твърдение, защото именно Павел Пасков почна първи да тиражира тези неща с Волен Сидеров, който е един изключителен историк, един изключителен интелигент, пример за подражание,
Той никога не е унищожил национализма в България, не е дискредитирал патриотизма, никога не е маргинализирал националната кауза. Той е един велик патриот, в кавички, за мен. Но това е друг въпрос. Сега ще си поговорим за произхода на българите. Траките. Дали траките всъщност са наши прадеди? Господин Серафимов е вероятно и Пламен Пасков, който най-вероятно стои зад неговите писания, не отчитат огромното значение на християнството. Когато Константинопол приема християнството и почва да покръства първо елините, македоните, траките, има множество доказателства, писания за отделни свети, които са извършвали мисии по покръстването на бесите, които всъщност са едни от последните покръстени в края на, т.е. не края, в втората половина на 5 век. След приемането на християнството, изразът, наименованието трак, мис, одрис, бес, македон, елин и така нататък стават обидни наименования със значение на езичник. Това е доказано от множество текстове, защото това свързва тези народи с езическото им минало. След приемането на християнството всички стават поданици на източната Римска империя, които се наричат ромеи. Те с гордост се наричат ромеи. Когато Аспарух е дошъл и е превзел Мизия и е образувал първата българска държава, говорим за държава, защото походи на българите на Балканския полуостров с цял плячка има още от края на 5 и множество походи, които даже, както казах, са обсадили и Константинопол. Но за това ще стане дума малко по-късно. След като траките са покръстени, те вече с гордост се наричат ромеи. Когато Аспарух идва тук, той за траките, които заварва, са ромеи. Наистина, има траки, които не приемат християнството и остават като пастири в планините. Но тези траки са основно тези, които са на север от Дунава. Тоест, в Дакия и в земите на гетите. Но не и тези, които са в пределите на източната Римска империя. Както стана въпрос, около 2 век Рим изцяло губи Дакия в полза на варварите, а висшето общество, дакийското висше общество, бяга дори преди да е приело християнството, защото говорим за 2 век, бяга на юг от Дунава в Византийската империя. Остават много скотовъди и пастири в планините на Карпатите, които в последствие образуват румънската нация. България в момента, т.е. теорията на Павел Серафимов, или който стои, ако евентуално някой стои зад него, който е писал тези писания, всъщност е една кражба. Защото както македонците крадат нашата история, както македонците крадат гръцката история, така и този тракедонизъм краде румънската история. И аз не знам как румънците още не са реагирали на тази кражба. Защото наистина тракийските племена, които не е доказано, но с генетичните изследвания говорят, че имат една генетична основа, даките, гетите и тези траки, които живеят на юг от Дунава. Но както става въпрос, траките на юг от Дунава са покорени и поробени. Те са роби. Спартак, който прави първото робско въстание, също е роб. Траките са роби. Българите не са били роби. Българите, когато са идвали на Балканските полуостров, са сявали страх и смут у византийците. Това не са разбунтували се роби. Нито пък са идвали при свои. Защото Заберган, който е вош на Кутригоричи и който към втората половина на... Не, към средата на 6 век прави заедно с печенегите, мисля, че или с ломбардите сериозни нападения
срещу Източната Римска империя, то опустошава именно Тракия, където живеят така наречените свои. Както го казва господин Серафимов, че Аспарух бил дошъл при свои. Не, не, това не е вярно, защото Заберган, който е вош на Кутригорите, които са клон на българите, които са обединени в последствие от Кобрат и образуват Стара Велика България, те опустошават именно земите на Тракия. Те опустошават Тракия. И се връщат после на север от Дунава с плячка. Но император Юстиниан Юстиниан е един от най-великите източно-римски императори, може би най-великият, при чието властване Византийската или Източната Римска империя се разширяват максимално, най-много от цялото съществуване на Източната Римска империя. Император Юстиниан успява да прикотка, нали, така да се каже, Кутригорите в империята си и да се държи добре с тях, което е направено с цел да ги представи в лоша следа пред вожда на Утигорите, което по този начин успява да направи интрига между двата клона на българите, Утигорите и Кутригорите, които влизат в една опустошителна война. Даже има писания, останали от вожда на Утигорите, който казва, че това е една братоубийствена война между Утигорите и Кутригорите, които са българи и двата клона на българите. Но всъщност, с последствие, той влиза във война срещу Кутригорите. Тази война е толкова опустошителна между двата клана на българите, че Утигорите попадат в последствие под властта на западно-тюркския хаганат, а Кутригорите под властта на аварския хаганат, който се смята за наследник на Хунската империя. Но след като тук ще стане въпрос и за това, че Павел Серафимов и неговите последователи ме обвиниха, че аз поддържам тюркска теория. Не, аз не поддържам тюркска теория, аз поддържам индоевропейската теория, скитско-сарматски происход на българите, а не хунски или тюркски происход. Разбирам, че има голям спор в самия алтайски происход на българите, като едните твърдят, че са тюрки, българите са тюрки, другите твърдят, че са хуни, като правят разграничение между двете, но аз ще дам моето обяснение. Всъщност българите също са били наричани хуни от византийските хронисти, но хуни са наричани всички номадски народи, които са опустошавали Европа от четвърти век, от ранното средновековие, да кажем. От ранното преселение на народите. Всички са били наричани хуни. Има еквивалент между китайското наименование хунну, което китайските летописци наричат огромен народ, който е живял на север от китайската стена. Но има и идентичност между така наречените хуни и хунну. Но няма, как да го кажа, няма синхрон между китайските летописци и западноевропейските и византийските летописци. Защото франкските и ломбарските летописци, както и византийските летописци, наричат много повече народи хуни. А не само тези, които китайските летописци са наричани хунну. Защото, както казах, няма синхрон между китайските летописци и европейските летописци. Китайските летописци говорят за хунну, които те познават и с които китайската империя води дългогодишни войни. Но ние не можем да сме сигурни, че това хунну е всъщност всички хуни, които наричат западноевропейските летописци, защото те наричат хуни всички номадски народи, които пристигат в Европа по време на ранното преселение на народите. Но тук не трябва да се изтърва един много основен факт.
След разпадането на Тюркската империя, което е основната причина за великото преселение, за това велико преселение на народи, защото велико преселение на народите има и преди това на индоевропейските народи, но на, специално на алтайските народи, те когато нахуват в Европа, и това наречени хунну, когато нахува в Европа, когато нахуват в Европа, те предизвикват също миграция на вече живеещите номадски народи, които живеят в степите на Черно море и в Русия. Това са индоевропейски народи, като скитско-сърбатските народи, които живеят от деатичността над Черно море, и угрофинските народи, като маджарите, които в последствие са основна съставка на унгарската нация, и според последните генетични изследвания и руснаците се говори, че са угрофински народ, което е съвсем различна категория от тюрко-алтайски, индоевропейски. Това са едни северни народи, които са живели в тайгата и в тундрата. Така, сега след малко ще почна и с доказателствата, в момента нахвърлям тезата си. Всичко това нещо трябваше да говоря като дебат с Павел Серафимов, но ми се налага да говоря с розовото магаренце на моята дъщеря. Това не е Павел Серафимов. Да ни кажа, че после съм го обиждал. Това е едно розово магаренце. И аз, тъй като не мога да водя монолог, и обичам да водя диалог, но той само ще ми се усмихва. За съжаление, Павел Серафимов го няма да ме обори. Сега, докато още си говорим, ще обърна отново камерата и ще направя пореден опит да се свържа с ученият Павел Серафимов. Ой е. Сега, виждате Павел Серафимов, вижте, да ни каже, че после, че нещо е блокиран или съм го блокирал или нещо такова, вижте, профил си му е тук. Аре, бе, какво стана? Само секунда. Сега ще го обърна, защото нещо... Имам някакъв бък на хрома. Сега ще го оправя. Така. И така. След като изяснихме това е този важен факт и трябва да се изясни точната категория на неизвестните, свързани с... Чакайте да се опитам отново да се свържа с Павел Серафимов. Дано. Я да видим. Извинявайте, само една секунда ще се опитам да се свържа с Павел Серафимов. Къде си Павел? Господин Павел, ето unavailable, ето. А! Даже ме е блокирал. Наистина ли ме е блокирал? Само секунда. Чакайте, трябва да не ме е блокирал, аз при малко успех. Сега ако ме е блокирал, докато си говорим. Не, ето го. А, той си е спрял месенджера на този профил. А сега ще опитам на другия профил, на Павел Серафимов. Ученият Павел Серафимов, вижте го, той е, нали? Да не кажа, че си измислям. Ето, опитвам се. Натискам това копче и се моля да се свържа. Не става. Ето това е ученият Павел Серафимов. Избяга с 200 от дебата, който трябваше да... който той сам предложи. Което е много важно да се отбележи, че той сам предложи този дебат. Но явно му липсват аргументи да докаже позицията си. И така. Така, сега ще се опитам отново да се свържа с Серафимов. Серафимов, опитвам се. Но той, виждате, това е Павел Серафимов. Аз се опитвам. Опитвам се и не успявам. Не успявам, вижте какво става. Така. Ако някой случайно знае телефонът на Павел Серафимов, защото той никъде не си го е обявил,
да ми го напише в коментарите, за да се опитам поне по телефона да се свържа, да му дадем възможност, въпреки че той много добре знае, че днеска ще има дебат. Всъщност той е монолог, защото той не се яви на дебата, но аз му казах, че ако той не се яви на дебата, който той сам предложи, и основната причина, поради която съм толкова настоятелен, е защото след като аз публикувах моята статия, с която оборих всичките негови източници като манипулативно изнесени според мен, вместо той да ме обори, неговите послователи започнаха една кална атака, която и той лично им благодари. Благодари на калната атака, нарекаха ме мутра, какво ли още не. Какъвто и да съм господин Павел Серафимов, вие като учен би трябвало да защитавате вашите тези, които изнасяте и които пишете в книги. Виждам, че ви е лесно да водите монолози, да се снимате в Националната библиотека, но когато трябва да докажете теориите си на практика, в дебат срещу човек, който може да докаже, че вашите теории са неправдоподобни, вие бягате. Даже си спирате и месенджера. Е, това е вече е на друго ниво. И сега отново ще обърна, за да не стават, нали, някакви... някой да си мисли, че нещо манипулирам. Виждате, опитвам, отварям го на още в страница. Виждате, това си е Павел Серафимов. Преди 5 часа е публикувал едно прекрасно изказване на господин Камелон Донев, в което той говори за смирения човек. Смирения човек, господин Павел Серафимов, не пише исторически теории, а този, който пише исторически теории, после трябва да ги докаже и да ги защити в един дебат на живо срещу човек, който е на противоположна позиция. Разбира се, аз не се имам за никакъв, нито за се знаеш, нито за се можеш. Ако ви бяхте ме убедили в това, което твърдите в книгите си, аз бих се съгласил. Не съм закостенял камък, който да си държи на неговото. Ако наистина се намерят доказателства, това би било прекрасно, българите да са едни от първите на света. Но, за съжаление, истината е съвсем друга. И националната гордост на българите би трябвало да идва от това, че ние сме първата държава, която е образувана в владенията на Източната Римска империя. Всички до тогавашни нападения приключват с едни походи за плячка и в последствие, след няколко едно-две десетилетия, византийците успяват да парират и да унищожат въпросните народи. Единствено българите на Аспарух са успяли да образуват тази държава. И както и на Кубер, нали, което всъщност тук има много въпросителни, дали Кубер всъщност наистина е син на Кубрат, защото знаем, че той идва от аварския хаганат, където е приет, където намира много от своите съплеменици, от кутригорите, които, както казахме, че в края на около средата на 5 век след войната срещу лучигорите, са завладяни от аварския хаганат. Последствие, след като Аспарух образува държавата България, Дунавска България, след около половин век аварския хаганат пада и голяма част от владенията му остават в територията на българското царство. Като и голяма част от населението на този аварски хаганат е всъщност кутригори. Кутригори, които са всъщност българи. Сега бих желал да продължа този дебат, но смятам, че става безсмислено, тъй като Павел Серафимов всъщност не се яви на обещания от него част, т.е. не обещания, той го избра. Аз на 22 април му предложих, това беше една седмица след като написах моята статия с опроверженията на неговите теории. Той написа, че тогава бил работил, аз мислех, че е учен, мислех, че работи да пише книги, явно не е професионалист, явно има и друга работа. Но той написа тогава, че на 5 май предпразнично щяло да има повече зрители и в 18 часа щяли сме да поведем дебата. Ето, виждате, дебата, опитваме се да свържем с него,
Но ето, това е моят опонент. За жалост, не е Павел Серафимов, това е розовото магаренце на дъщеря ми. Внимавайте на кой вярвате. Внимавайте на кой вярвате, защото тази теория всъщност е плюнка в лицето на нашите прадеди. Ние, българите, не сме роби. Траките са били роби. Българската държава не е образувана от разбунтували се роби. Боспотското царство, за което говори господин Павел Серафимов, не е тракийско царство. Това, че Спартак е с тракийски корен, не означава, че Боспотското царство е тракийско царство. Това е скитско царство, скитско-сарматско царство, с огромно гръцко влияние в него. Но това, че Спартак, един от владетелите на Боспотското царство, е бил с тракийски происход, не доказва по никакъв начин, че в Боспотското царство са живели траки. Няма да давам стотици примери, когато за византийски императори, които не са гърци. Друго, което трябва и което да не забравя да кажа, е това, че че българите нападат Кутригурите и Учигурите, нападат Балканския полуостров много преди Аспарух, но техните походи не са с цел заселване, те са с цел плячка. Затова и Византийската империя не ги приема по този начин. Тя парира заплахата по един обигран от византийците начин, като, както ви казах преди малко, успява да направи интрига между Кутригурския вожд и Утигурския вожд, забраганенко на Кутригурите, защото след нападенията на Кутригурите на Балканите от края на 5 и началото на 6 век, Юстиниан, след като взима властта в Византийската империя, в Източната Римска империя, той успява да създаде вражда, като прикотква Кутригурите и после, как да го кажа, използва това, че при сближаването на Кутригурите с императора, за да ги скара с Утигурите, които негодуват срещу това сближаване между Кутригурите и византийския император. И започва една братоубийствена война между Утигурите и Кутригурите, която ликвидира заплахата за Източната Римска империя за около век. Близо един век, т.е. век и половина. Докато всъщност Кобрат след кризата в Западно-Тюркския хаганат, както стана въпрос, говорим за Тюркския хаганат, който се простира от Украина до Корея и който пада под ударите на китайските династии, за което намираме ние изворите от китайските летописци. След разпадането му, това предизвиква миграцията на хунну, което наричат китайците, към Европа. Но тази миграция предизвиква миграцията и на номадските народи, които живеят други номадски народи, които са индоевропейски и угрофински, които живеят на север от Черно море и в Русия, в руската степа към Урал, които са под натиска на алтайските народи, които мигрират след падането им от китайските династии, и най-голямата част от тях са така наречени хунну, които наричат китайците, но трябва да отбележим, че византийските и франкските и ломбардските хронисти говорят за хуни, но те наричат хуни всички номадски народи, които нахлуват в Европа. Това са хунно, останалите алтайски народи, които са били завладени от Тюркската империя, които след разпадането им мигрират към Европа, плюс индоевропейските народи, които са все още номадски
и са изтласкани от тези алтайски народи, плюс угрофинските народи, които живеят около Урал и в Северна Европа, които също са под натиска на алтайските народи, тръгват на запад, за да търсят нови земи. Според мен, след като няма почти никакви доказателства за миграцията, истински доказателства, а не догадки, след като няма истински доказателства за миграцията на българите, кутригури, утигури, оногури, оногундури от Азия към Европа, следва да приемем, че такава миграция, поне за до доказване на противното, няма, защото историческата наука работи с доказателства. Първите доказателства за българските нападения са тези на франкските, ломбарските и византийските хронисти от края на 5 век, когато дори кутригурите успяват да завладеят, да пустошат Тракия и да обсъдят Константинопол. Затова и Анастасиевите стени, които са стената пред Константинопол, която всъщност не е построена от император Анастасий, но всъщност император Анастасий укрепва стената и я превръща в истинска преграда за нахлуващите към варварски народи. И е написано в летописите, че тази стена е направена срещу хуни, българи и склавини. Сега да се спрем на така наречените склави. Склавини, словени и така нататък. Венеди, които руската догма на Екатерина Велика нарича славяни и започва така нареченото опекунство на славянските народи, което е една измама за мен, защото поляците също са славянски народ, нали? Така се нарича славянски народ, но всъщност са потомци на венеди, склавини, склави и така нататък, които са наричани от думата склав, която означава роб. Поляците, също като един славянски народ, говори си славянски език, докато Русия е водила така наречените войни за освобождаване на славянството, поляците са били под такова тежко руско робство, което не знам кой друг народ е бил под такова тежко крепостно робство. Затова за мен е най-измама. Но да се върнем на специално на склавите. Склавите има големи противоречия откъде произлизат склавите. Дали са угрофини, дали са балти или са друг вид индоевропейски народ. Все още се водят спорове. Но за първи път са наричани венеди. Те са още познати още от 2-3 век след Христа. Защо Анастасиевите стени се казва, че освен срещу българите, срещу хуните, са направени и срещу склавите? Защото склавите, така наречени склавини или словени, извършват няколко обсади на Солун през 5 и 6 век. Солун е най-голямото пристанище в Европа на Източната Римска империя. Като в летописите склавите са описвани като че от стените на Солун, когато те са обсаждали Солун, не е можело да се види техния край. Сега да говорим за етногенезиса на българите. Сега да говорим за венедите и за българите. Да говорим за етногенезиса на българите. Когато българите побеждават при Онгала, това вече е доказано, смятам, че тук няма спор вече, е имал битка при Онгала и че тази битка при Онгала е завършила с победа на българите. И в последствие е сключен и мирен договор с Източната Римска империя, която признава създаването на българска държава в нейните владения. Това е първото признаване на Източната Римска империя на държава на територията на нейните владения. Това е национална гордост, защото ние сме първата държава, образувана
от народи, от великото преселение на народите. Като изключим, нали, франкската държава и държавите на готите, които в последствие се разпадат, а българската държава устоява. Когато Аспарух навлиза в Мизия, той заварва и траки. Но тези траки, както казах, те са приели християнството и се наричат ромеи. Затова Аспарух ги нарича ромеи, кара ги да плащат по-големи данъци и не им разрешава да участват в управлението на държавата и да участват в армията. Те са ромеи. В ромейска българската държава има много живеещи ромеи. Покорени ромеи. Това са траки, които в последствие част от тях са асимилирани от българската народност, както и българи са асимилирани от гърците, както и българите са асимилирали турци и така нататък, но това е един естествен процес, който всеки може да си обясни чрез смесени бракове и така нататък. Но когато Аспарух идва, той заварва тези траки, които са християнизирани. Малка част от траките, които казах преди малко, са останали пастири в планините, които огромната част от тях са покръстени с последните мисии на определение на изброени в хрониките светци, които са имали мисия да покръстят и тези траки. Но част от тези траки всъщност остават и непокръстени. Но те са много малко на брой. Дали ние сме асимилирали тези непокръстени траки, които са останали пастири в планините, също е доста спорно. Защото именно каракачаните и куцовласите, които са отделен етнос в българската народност, са спрягани за наследници на така наречените не християнизирани траки, защото техните традиции са най-близки и техния език също е най-близък до древния тракийски и до древните тракийски вярвания. Дали според вас траките, които вече 4 века са били под властта на Източната Римска империя и са устояли да не се християнизират и са устояли да не се ромеизират, говорим за малката част от тези пастири, които са останали в планините, дали според вас са се българизирали след това? И откъде се появяват тези каракачани и куцовласи? Това са точно тези траки, които са запазили традициите си и не са се християнизирали и съответно и не са били асимилирани чрез общи бракове. До тук за траките. Сега да го поговорим за участието на склавите, склавините, така наречените славяни от Екатерина Велика и нейна руската догма. Дали те са участвали в етнокинезиса на българския народ? В Мизия и Тракия, така наречените склави, са прекалено малко и изключително неспособни да влияят на процесите. Но положението в Македония и Поморавието е съвсем различно. Защото, както казах, славянски, склавински или словенски или склавски обсади на Солон има доказателства още от края на 5 и почти целия 6 век. Затова и както казах, те са описвани като безбройни. Затова поне на запад смесването на българите, кутригури, утигури, оногундури и оногури, с така наречените склавски народи, които византийците и римляни са наричани склави, е безспорно. Със сигурност има такава флята кръв. Но ние не можем да говорим, че на запад част от българите са се умесили с склави, а пък в Мизия и Тракия не са се умесили. Защото след приемането на християнството при Борис и след като приемаме учениците на Кирил и Методий и приемането на новата азбука, всъщност всички задръжки от общи бракове отпадат. И всъщност смесването е факт и в цялата страна.
без да се смята за отделно делен етнокенезис на Запад или в Мизия и Тракия. Но основната причина за приемането на новата азбука, тя не е славянска азбука, тя е българска азбука, защото България е първата държава, която е приема. Всъщност, основната причина не е за както се тиражираше по времето на комунизма в учебниците по история, че е било сплотяването на много на народите в България, защото към този момент, поне от към господстващ народ, сплавта на българския народ е била почти изцяло чиста, защото българите, както казах, когато са завладели тези земи, те те първа са налагали своята власт с огън и меч. И със сигурност не са били претопени, както беше писано в предишните учебници, че един малък народ победил огромната армия на цялата Византийска империя и след това се бил претопен от огромното Славянско море. Това е абсолютна глупост. Защото този народ те първа е завладял тези земи и е налагал властта си с огън и меч. И със сигурност не е бил претопен. И със сигурност не е бил и малък. Защото византийският император не изпраща такава огромна армия срещу някакво си малко племе. Не става въпрос, че има огромни множество нападения срещу Византийската империя или Източната Римска империя, както е позната в хрониките. В вековете 5, 6 и 7 век, но Византийската империя почти никога не изпраща цялата си армия, включително и с лично присъствие на императора. Така че със сигурност имаме и склавинска кръв и българска кръв. Сега, дали имаме тракийска кръв? Имаме не само тракийска кръв, ние имаме и гръцка кръв, защото сме асимилирали много гърци. Ако видите картата, България по време на средновековието в много малък период от време, не малък, да кажем, по-малката част от периода от времето е владяла Горна Тракия и Черноморието. Затова румеите, които са се живяли там, те не са мигрирали в Източната Римска империя, се продължавали да се живеят там и в последствие са били асимилирани с множество смесени бракове, като са вляли и гръцка и тракийска кръв в българския етнос. Но ние сме претопили не само гърци, не само траки. Ние сме претопили и печенеги, и кумани, и много други народи, които са минали през българските земи. Но те не са основа на етнокенезиса. Основа на етнокенезиса е господстващия народ, който е завладял тези земи и който е налагал властта си с огън и меч. Който със сигурност не е бил претопен. Тук да говорим за националната гордост, върху която според мен гаделичкат книгите на Павел Серафимов, които, както казах, прочетох публикация, че вероятно е възможно те да са написани от Пламен Пасков и да са представени от Павел Серафимов, но това ще бъде обект на разследване от нашата медия в последствие и ще ви уведомим за крайния резултат от това разследване. Дали е така или не е така. Но той гаделичка българите по националната гордост, като им казва, вие сте първите, всички са произлезли от вас и така нататък и така нататък. Но ние ставаме смешни като македонците. Ние трябва да се придържаме към истината, защото само истината ни прави свободни. Една красива лъжа не ни прави свободни. Тя ни прави крепостни селени точно на тази теория. И не смятам, че толкова голяма гордост да сме били роби, защото всъщност българския народ по време на османското владичество, в османското робство, нали така, аз би го нарекал робство, всъщност по дефиниция всъщност не сме роби, защото имаме имуществени права, каквито един роб не притежава, защото той е притежание и изцяло собственост на своя господар. А тракиче,
са били истински роби на византийците. И на римската първо, и после на източно-римската империя Византия. Те са били истински роби и са били собственост на техните господари. Спартак, който прави първото робско въстание и побеждава няколко пъти легионите на Рим, е роб, който е гладиатор, който е бил пленен и е използван като гладиатор. Траките са роби. Не е гордост да сме траки. Ние българи, когато траките са били роби, българите са били свободни хора. Даже под властта на тюркския хаганат, българите пак са били свободни хора. И са участвали в управлението. Даже в аварския хаганат и в западно-тюркския хаганат, очигурите и кутригурите имат участие в управлението на хаганатите. А българите са изцяло свободни хора. Никога не са били роби. Това, че са били под властта на тюркския, западно-тюркския и аварския хаганат, по никакъв начин не ги прави роби. И не са били роби. Даже когато са били точно под властта на тюркския и западно-тюркския хаганат, те осъществяват нападенията над Византийската империя и обсаждат Константинопол. И точно тогава са построени Анастасиевите стени, които са казани, че са построени срещу хуни, българи и склавини. Мисля, че вече прекалено дълго стана. Час и половина. Ще направя последен опит да се свържа с господин Павел Серафимов. Ето, господин Павел Серафимов, ето го. Това е неговия профил. Виждате, преди 6 часа е публикувал едно прекрасно изказване на деканата. Сигурно иронизира мен, защото сигурно според него аз не съм смирен. Но човек, който изследва историята, не може да е смирен. Той трябва да е горд българин. Така. Сега правим опит отново. Ето, отварям в месенджера. Дано, дано, дано. За всяко добро същество, дали ще имам възможност да му звъна. Ето, опитвам се. Айде дано. Ето, няма. Нямаме връзка с господин Павел Серафимов. Няма връзка с учения. Ето, сега ще се опитам и на другия му профил да се свържа с него. Ето, тук където съм го отбелязал. Така. Ето, той се е спрял месенджера. Така, опитвам. Няма. Сега ще видите, че това си е точно неговия профил. Спарток. Виждате, Спарток му е линка. Ето, виждате, точно той си е. Неговите си писания са тука. Ето, опитвам се да се свържа с него. Павел Серафимов, господине. Ето. Unavailable on Messenger. Open in Messenger. Unavailable. Добре, как е възможно един учен да предложи дебат и накрая не само, че да не се яви на дебата, ами да си спре месенджера, да не мога да му звънна. Абе, това... И вие вярвате на такива хора. После не се чуди, че що сме бедни и що сме такава държава. 30 и колко години гласувате за комунисти. Едни, че ви казват, ние сме демократи, други, че ви казват, ние сме западно настроени. Същичките обаче са произлезли от едно кутило. И вие гласувате за тях. Славито се разбра, че Слави Бурсов. Така трябва да му викаме вече. И пак имаше гласове. Не може един свободен човек да вярва на такива глупости. На такива лъжи. Един свободен човек вярва само на истината. Докато българския народ вярва на измишлечени и не се задълбава и не влиза в подробности, за да си обясни всичко, до тогава ще сме роби. Както виждате, манипулират ни. Господин Павел Серафимов има множество последователи. Неговите книги се купуват на конвейер. А той даже предлага дебат. Не се явява и се изключва месенджера и на двата профила. Ай, кажете ми, вие как го тълкувате това нещо? И аз трябва да си боря дебата не с него, ами с розовото магаренце на дъщеря ми. Ето. Ето това беше, приятели. Представихме ви нашата теза. Павел Серафимов.
Не се яви. Аз предположих, че така ще стане. Господин Серафимов, когато и да се свържете с мен, ще дебатираме. Даже аз не пия, но даже и да съм мъртво пиян, евентуално някой ден, защото аз не ползвам, не употребявам алкохол, даже мъртво пиян, пак ще дебатирам с вас. Но въпросът е, вие готов ли сте да защитите вашите тези, които изнасяте в книгите и които книгите разжирате като наука? Научната литература, за разлика от художествената, господин Павел Серафимов, трябва да се доказва и да се защитава в дебат лице в лице с хора на противоположната теза. Щях да бъда щастлив да ме оборите и да ме направите, както се казва, митко китката, с вашите знания, но всъщност, за жалост, пак излизам прав. Това беше, приятели, от мен, от Бургас и от обещания дебат с Павел Серафимов, който не се състоя, защото Павел Серафимов не само, че не се яви, ами си изключи всички видове месенджери, за да даже да не мога да му звънна. Но ние го имаме запечатано неговото бягство. Да живее България, приятели! Отивам да се посмея в другата стая, защото наистина лек ден.